Здравейте, деца! Аз съм Алекс и днес съм намислила да си поговорим за нещо, което често използваме, за да овкусяваме храната си. Можете ли да се сетите за какво говоря? Точно така, това е солта. Знаете ли, че вкусът солено е разпознаван като един от 5 вкуса? Останалите са сладко, горчиво, кисело и безвкусно. Безспорно, солта придава един много по-апетитен вкус на храната и често хората прекаляват с употребата и затова ви препоръчвам вие да внимавате. Сигурна съм, че вие сте запознати с солта, но рядко или почти никога не сте се замислили за нейния произход и качества. Затова днес съм намислила да си поговорим за нея. Вие чували ли сте за хималайската сол? Ето така изглежда тя. Вижте какви хубави розови кристалчета. Хималайската сол се добива от солните планини в подножието на Хималайте. Има легенда, че когато Александър Македонски разположил войската си край река Инд, забелязал как конят му ближи от солните скали наоколо. Представете си преди колко много време човекът е научил за солта, а с времето е разбрал и за нейните ценни качества. А можете ли също да си представите колко безценна е станала тя, щом се е превърнала в разплащателна единица на древния свят? Наричана още бялото злато, солта се превърнала в скъпоценност. Както сега ние плащаме с пари, с монети и с банкноти, преди много години хората плащали с монети от сол. Интересен факт е, че монетите от сол се наричали салариум, а английската дума за заплата salary носи името си точно оттам. Обаче солта по някое време започнала да се изчерпва и това се дължало на факта, че хората не знаели, че могат да добиват сол от морската вода, ами разчитали само на залежите от каменна сол. Вие замислили ли сте се къде тук в България ние добиваме сол? Точно така, на българското Черноморие. Първият морски град, за който се сещам, е Поморие, където освен солници, така се наричат местата, на които добиваме сол, там се намира и музеят на солта, който е първият в България и в цяла източна Европа. Другото ключово място е Бургас, а до него се намира и Атанасовското езеро, където добиваме сол от повече от 100 години. Атанасовското езеро има много красив розов цвят, затова ви препоръчвам някой ден, ако сте наблизо, да идете и да го разгледате. Вие сигурно сега се чудите как се случва този добив на сол. Ще ви разкажа. Тези солници, които преди малко споменах, представляват едни големи, но плитки басейни. След малко ще разберете защо. Тези басейни са свързани към морето чрез каналчета и благодарение на тях се пълнят с морска вода. Когато се напълнят с морска вода, под влиянието на жаркото слънце и на вятъра, тази вода се изпарява и на повърхността остава само солта. А басейните са толкова плитки, за да може това изпарение да се случва по-бързо. Когато солта остане на повърхността, соларите, така се наричат хората, които обработват солта, по стар обичай я събират с дървени лопати и я трупат на пирамиди. След това тези пирамиди, солта от тези пирамиди се промива и се товари на едни малки колички, наречени теснолинейки, и те я откарват директно в склада. След това тя се пакетира и стига до нас. Сега предлагам да се заемаме към практическата част. Днес съм намислила да направим картичка с сол. За целта съм подготвила различни картончета, като бих ви посъветвала да използвате и някой стар картон от календар или от кутия, за да превърнете нещо вече непотребно в нещо красиво. Също така съм подготвила лепило, C200 е това лепило. Подготвила съм различни бои, за да можем да творим, четки и най-важното – сол. Мляна морска сол е това. Предлагам да започваме. Сега, аз дълго време се чудех какво да нарисувам, но в крайна сметка реших, че най-подходящо би било да нарисувам морето, тъй като времето се стопли и на всички нас вече много ни се ходи на море. Плюс това, другото нещо е, че от морето добиваме морска сол. Ето сега тук сложих лепилото, C200. Ще разберете защо ползвам лепило след малко. Слагаме боя, защото морето какво е? Синьо. Слагаме мъничко синьо. Ето така ще си помогна с тази четка. Слагаме малко синьо. Опа! Точно за тази цел ви казвам да си сложите и вие една подложка, защото много се цапа, а това не е целта. Сега ето, разбъркваме ги. Вижте колко хубав син цвят ще стане. И предлагам да се опитаме да нарисуваме нашето море. Аз не съм най-добрият художник, но ще се опитам. Ето тук едни вълни. Сега взимам още. Така. Ето вижте как цапам отстрани.
Затова непременно си сложете и вие нещо отдолу. Другото нещо, което мисля да нарисувам, е едно слънце. Защото какво би било морето, ако няма слънце? Нали, няма да е много приятно. Така си мисля. Плюс това слънцето, както казахме, помага за изпарението на водата, когато искаме да добиваме сол. Ето го нашето слънце. Едни лъчи да му направим, за да грее хубаво. Тук може една да му направим. И последното нещо, за което споменах, е солта. Ето я и нея. Сега ще сложим върху лепилото малко сол. Може би ще трябва да изчакате няколко секунди, за да залепне хубаво. Но съм сигурна, че ще се получи прекрасно. Ето я нашата картичка. Предизвиквам ви сега всички вие да нарисувате картички и да ни ги изпратите на нас, музейковците, за да им се порадваме. Чао от мен и не забравяйте утре точно в 3 часа отново да бъдете в страницата на Музейко.